Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с предаването Отвори вратата по DCTV. Аз съм Иван Ралев. Днес ще отворим вратата към една интересна тема. Това е темата за агресията в училище. Защо избрахме тази тема? Скоро попаднах на една статия, в която се съобщаваше за агресия, проявена от дете в час, в резултат на която агресия друго дете пострадва. Интересувах се малко и се поразрових интернет по темата. Оказва се, че агресивните прояви в училище са доста и попаднах на различна статистика, която е доста стряскаща, която сочи, че тези прояви в училище лавинообразно нарастват в последните години. Затова днес ще говорим по темата с един интересен гост. Това е Ваня Ангелова, която е психолог в училище. Тя след малко ще каже нещо повече за нея. Но преди да започнем по темата, да напомня на нашите зрители, че всеки един момент могат да се свържат с нас на ефирния ни телефон 260-485-032 отпред при телефона, или пък да пишете на нашия имейл адрес отвори вратата klomba.dctv.bg. Здравей, Ваня! Преди да започнем да коментираме темата, кажи нещо повече за тебе, да се представиш на нашите зрители. Добър вечер, здравей, Иване. Бакалавърска степен съм завършила в Пловдивския университет, предучилищна и начална училищна педагогика, магистратура приложна социална психология и преди една година изкарах първо ниво позитивна психотерапия към дружеството на позитивните психотерапевти Варна. Значи си вече на половина терапевт. Половина, да. От 7 години, 8 учебна вече съм психолог в училище. За агресията, ако искаш да минем веднага към темата или още нещо, което искаш да мене ни е, да кажеш. Не, мисля, че е достатъчно. Времето ни е ограничено. Все пак затова най-добре е да влизаме в темата максимално бързо, за да може да сме максимално и полезни на нашите зрители. Било то информативно, било то по някакъв друг начин, накрая се опитаме да дадем някакви посоки на взаимодействие с техните деца. Затова директно на темата ти, първо, какво мислиш по темата агресията в училище, като е заявим? За съжаление, агресия има не само в училище, а навсякъде около нас. И за още по-огромно съжаление, да, сред децата тя е много нарастваща напоследък. Смятам, че агресивните прояви при децата в училище са по-скоро натрупване на гняв, обида, което довежда, разбира се, в определена ситуация до избиване, до агресия. Често ли пред теб идват такива млади хора, които са изпратени от директора, от учителите при тебе, защото се извърши някаква агресивна проява? Има ли го това? Интересен въпрос. По принцип директора не ми изпраща ученици, които са агресивни. По-скоро колеги учители. Заявки получавам за работа с такива ученици. Радващото в случая е, че има и много родители, които търсят съдействие и идват за помощ, което е наистина много важно, защото когато родителят е осъзнал, че детето има проблем и потърси съдействие, тогава нещата се получават. Добре. Преди да продължим, предлагам да видим един репортаж по темата и след това отново в студиото ще се върнем. Да видим, колега, репортажа за агресията в училище. Две момичета се сбиха в двора на професионалната гимназия в столицата. Четвъртокласник от Пловдив спука тъпънчето на своя съученичка по време на час. 17-годишен ученик е намушкан с нож при сбиване край училище във Враца. Осмокласник почина след сбиване в Разградско училище. Това са само малък процент от случаите на агресия в училище, които през последните години не са прецедент, а често срещано явление. Агресията е насочена към връстници, ученици на друга възраст, към учители, дори и към родители. Агресията е поведение, което цели да нарани друг човек, поведение, което води до посегателство върху личността на другия. Агресивният модел на поведение, за съжаление, често е награждаван, а децата са склонни да усвояват тези модели на поведение, които според техните наблюдения са награждавани.
Различни са и факторите, които могат да отключат и да приведат в действие усвоения агресивен модел на поведение. Такива са, например, неприятните събития, вербалните обиди и физическите атаки. Момчетата обикновенно заплашват връстниците си предимно физически, а момичетата проявяват агресията си като вербална. Действителността в момента обаче показва, че и момичетата все повече се обръщат към физическите приеми за сплашване на връстниците си. И ако училището е микромодел на обществото ни, то агресията се очертава като един от основните проблеми, пред които сме изправени и които, колкото и да отлагаме, трябва да разрешим час по-скоро, защото последствията от него могат да бъдат катастрофални. Мисля, че беше интересно за зрителите да чуят това, което бяхме подготвили за агресията, но сега смятам малко да коментираме за това какви са причините, кои са тези фактори, които карат младите хора да бъдат толкова агресивни в това толкова важно място, училището. Факторите или причините, според мен, и най-важният от които е липсата на семейство като цяло, като цялостно семейство. Значи много важно е детето да бъде, да расте в пълно и здраво семейство. Когато детето има здравият пример на по-възрастния значим за него, то тогава и детето няма да бъде агресивно. В смисъл такъв няма, ще има добър модел на поведение, с който, чрез който то ще изпълнява и в средата, в която се движи след това в училището, няма да бъде агресивно. Имам предвид добрия модел на добрия родител. Когато родителят вкъщи крещи, обижда, слага епитети на детето, няма как да очакваме детето да бъде неагресивно. Така смятам аз, ако си съгласен, или може да ми кажеш и ти твоето мнение. Първо за семейството съм съгласен. Аз като семейен консултант търся винаги проблема с семейството първо. Да. Семейството несъмнено е такава една изключително важна институция, която за съжаление води до неприятни последици, ако липсва. И ако е периферно, ако е индиферентно, ако е нефункциониращо, най-ясно казано. Но друго, което ми струва, че училището понякога има като дефицит, което трябва да активира малко повече, да е по-активно в това да насочва младите хора към дейности, които водят до това тази агресия да поистича малко от тях. Така, като казвам, да е по-активно, имам при самите учители да имат по-добра връзка с децата, за да могат да имат тяхното доверие и това насочване да става по-така плавно. Също така и максимално широк кръг от извънкласни занимания, което според мен е на лице. Да. В момента проектите по успех и така нататък. Има доста опции, които са и дават альтернативни. Съгласна съм с тебе. В училище наистина се работи много за превенция на агресията, не на насилието. Правим различни презентации, решаваме казуси, влизат в роли децата. Смятам, че училището като институция спомага за овладяването до някаква степен, разбира се, не напълно, овладяването на гнева на децата и тези агресивни прояви да намаляват. За съжаление, много от децата, и пак се връщам на семейството, израстват в непълно семейство или в неангажиращо се семейство, което не е партньор и работата там е много трудна. Да, за извънкласните дейности има ги в училище. Децата се включват с голямо удоволствие. Аз самата в работата си с децата ги насочвам към спорт, активно да спортуват, за да изкарват тази негативна енергия от себе си. Мисля, че училището, не знам, ти ще кажеш, върви доста активно по отношение на това да интегрира тези интерактивни форми в своето взаимодействие, което се явява много силен, точно такъв превентивен фактор спрямо агресията. Защото когато учителите работят интерактивно, взаимодействат с децата, тогава има много по-голям шанс те да разбиват тези малки групи, които се формират във всеки един клас. И въз основа на които възникват много често агресивни прояви. Така. Тоест групата на едните, които слушат един тип музика, друг тип музика и така нататък. И ако учителите не работят интерактивно, не работят динамично с казуси, с игрови ситуации, да могат децата да работа видят... Работа в групи също. Да работят в групи, да могат децата да видят, че в
крайна сметка всеки има силни страни, има своите позитивни страни. Mm-hmm. И ние може да не, да не сме приятели с някой, но може да го уважаваме заради това, mm-hmm. че в крайна сметка има някаква позитивна страна, която сме видяли именно през тези ситуации. И тогава има шанс агресивните прояви да бъдат много, много по-малко. Иначе тези групи се капсулират, стените се издигат между тях самите като ученици. Проблема става все по-голям. Проблема става все по-голям и агресивните прояви са на лице. Защото в тази възраст, която младите хора трупат самочувствие, по някакъв начин трупат и авторитет в приятелския кръг, понякога агресията е начин и да заявят тази своя позиция. Да. Един много Аз съм важен или аз съм специален, да. Но така за съжаление това го има. Но ние тръгнахме малко да влезнахме и в другия въпрос, който исках да коментирам. Какво mm-hmm. прави училището, за да, така се каже, за да се справи с тези агресивни прояви? Какво прави друго тази институция, училище? Ами последно това, което mm-hmm. правиме, имаме координационен съвет към училището за работа с справяне с тормоза, училищния тормоз. Тази комисия има разработена програма, различни дейности, запознаване на децата с това, що е насилие, това, що е тормоз, какво е агресия, решаване на казуси, както вече споменах. Много важно е да кажем, че съществена роля пак в овладяването на тормоза, на насилието, на агресията е важно родителя да разбере, че ние сме помощници в този процес. В смисъл, главни решаващия фактор са родителите. И когато гледаме всички в една посока, когато имаме съдействие от родителя и ние правим това в училище, нали, тогава нещата ще се случат. И децата тази агресия, която имат, ще покажат по позитивен начин. Тоест, тя ще бъде градивна. В този ред на мисли отправяме едно послание към родителите да бъдат активни партньори. Активни партньори, точно така. То много да търсят, е важно. Да търсят съдействие, да оказват също съдействие. Диалог най-малкото. Диалог, да. За да може да тези ситуации да бъдат така, било то блокирани в зародиш или овладяни, или пък трансформирани ефективно. Да. Но, окей, струва ми се, че в обществото ни като цяло има някаква такава една толерантност към агресията. Mm-hmm. Агресията в училище остава на някакъв заден план. Да. Да, много се говори за нея. Ние с теб в предварителния разговор говорихме. Много се говори за агресията, за видовете агресия и така нататък. Говори се, някак си проблема седи. Аз четах статистика, която казва, статистика на Държавната агенция за закрила на детето, която казва, че горе-долу в едни 8% от децата, нали, имат агресивни прояви, mm-hmm. голям процент от тях са били под влияние на агресори и се оказва, че този процент разхвърлен означава, че във всеки един клас има агресор и във всеки един клас има потърпевши от агресия. Да. И процента, да, най-вероятно варира, но той или седи стабилен, както гледах годините назад, или нараства. Може да е по-малко, но расте. Проблемът според мен седи някъде там. Защо така се получава? Защо остава в периферията и няма Интересно, видими защо, резултати? Интересно защо, Иван, и аз питам също защо. Може би защото цялото общество е не незаинтересовано, по-скоро абдакира. Обществото не иска да разбере, че чрез агресия няма да се случат добре нещата. Нашето общество е болно в тази посока, според мен. И децата са плод на нашето общество. Значи, всяко дете ние знаем, че се ражда добро. И в работата си аз знам, че всяко едно дете си носи зрънце, което трябва, което е добро и което аз трябва да изкарам на повърхността, за да стопирам тази агресия, тази негативна проява. Когато родителят е до детето, тук вече може би друг въпрос ще разисквам за ролята на родителя до детето. Когато детето иска да каже нещо по негативен начин в училище, когато нещо се случва, родителя стои в страни, когато ние потърсим родителя за съдействие, говоря от практиката си неща,
И родителя абдикира, не иска да дойде до училището, защото работи, защото няма време. Знаем, че безработицата оказва влияние също за това поведение на децата. Непълното семейство, което вече казах. Освен това, друг фактор, много важен според мен е когато е непълно детето. Детето се отглежда от баба и дядо. Хората, които да, много го обичат, но те не могат да бъдат добри възпитатели за детето. Тогава детето няма този добър модел, за който в началото говорих, и няма на кой да подражава. Ако в семейството бащата е агресивен също, модела на поведение на детето ще бъде агресивен. Или пък има насилие в семейството, детето е свидетел, живее в тази среда, и когато му се слагат епитети от рода на «от тебе нищо няма да стане», детето се затваря в себе си, капсулира всичко това в един момент, при най-малкото нещо може да избухне и да стане агресивно. Обществото не обръща внимание, според мен, именно на това нещо, на тази агресия, която е в нас, възрастните, защото ние носим отговорност за децата. Да, за съжаление, нашите деца виждат нас, възрастните, които модела, някои от тях псуват по светофарите, да. Когато някой ги засрещне, бързат с колата да го засрещнат, те бибиткат, саморазправят се физически, и в един момент това става като някаква норма, не като изключение, за като норма. За съжаление, така. Аз много често, когато съм работил с агресивни млади юноши и когато съм разговарял с техните родители, родител казва: «Е, какво толкова са?» Какво толкова, да. Нали, то отишъл и... Имам го и аз в практиката си. Нашамарил, набил го или направил му нещо. И това какво толкова... Дава това, слабост на детето. След това този модел ще се мултиплицира и при... семейството на този млад човек, който е. Родителя трябва нас. Да разбере, че той е образа в лицето на детето. Добре, огледалният образ. Като говорим за това колко са важни родителите, каква посока може да им дадем? Как да правят нещата, че да бъдат по-ефективни по отношение много на агресията? Много важно е вечер, когато се прибере родителя, да говори с детето. Пътя, минавайки там към кухнята, майката, примерно, почва да приготвя вечеря, как мина деня, и детето се затваря в другата стая и отговаря едносрично: «Добре», и приключва разговора. Не, така не става. Много е важно майката да обърне внимание и да пита как е минал целия ден, какво се е случило, да има диалог, и то качествен диалог между родител и дете. Но си давам сметка, така като мисля за това и като разговарям с хората, че това е изключително трудно. Да. На думи изглежда много лесно. Много лесно. Устрани. Много лесно е, аз много пъти съм го казвал. Абе, хубава, функционална връзка, пълна връзка, но се оказа, че това е нещо изключително сложно. Изключително трудно им е на родителите да направят такъв пълноценен, качествен диалог. Много често те ми казват: «Абе, опитвам», и стигам, нали, до някъде и не става, блокирам. Изглежда самите умения на родителите, уменията за комуникация, са доста така доста бедни при някои. Излиза, че трябва да започваме да възпитаваме родителите. Аха. Което е много трудно, нали, на този късен етап вече, как да ги възпитаме. Ами важното е да четат литература, има достатъчно, родителите, да търсят съдействие и помощ, когато се чувстват недостатъчно подготвени, и да отговорят на детето за подаден въпрос. А пък за детето е много важно да бъде чуто. Значи, повярвайте ми, детето, това е най-важното нещо, да разбере, че е чуто, че има някой зад гърба си, някаква опора, сигурност, тогава нещата ще се случат по-добре. Това за чуваемостта според мен е изключително важно, защото много често ние като родители искаме да си изпеем нашата песен, това, което трябва да кажем на децата, да им се накараме да им четем морала, който трябва. И ние им даваме пространство да бъдат чути. Накрая, нали, с една дума. Хлопваме вратата, затваряме темата, стига, стоп. Детето ни остава чуто. Тоест, може да кажем, че даже и да не правим другото както трябва, поне компонента чуваемост, когато има. Точно така, много е важно. Ако се научим да слушаме децата си, това ще е ефективно да чуваме каквото ни казва. Една добра посока за това да създаваме добра връзка с тях. Да градим доверие. Когато детето знае, че е изградило доверие и има опора зад гърба си от страна на родителя, тогава детето ще бъде сигурно в себе си, тогава детето ще
няма да се бие в училище и когато има някакъв проблем, то ще сподели. Защото много децата не споделят. Те таят тази болка, тази обида в себе си вътре и натрупват много гняв. А гнева, както вече казах, води до насилие и до агресия. Добре, в смисъл по отношение на родителите още нещо ми се иска да коментираме. Търсят ли съдействие те? Какво ти е наблюдението? Има ли промяна в те 8 години, както почна? Има ли така едно развитие в тази посока? Да ги подкрепим все пак, че хората може би търсят вече? За радост има. Има родители, които идват сами до кабинета в училище и казват така и така, забелязвам детето, крие или направи това, бихте ли разговаряли с него или да го наблюдавате, да. Има такива родители, което е много похвално, защото това, че си обърнал внимание, че си забелязал, е от голямо значение. Добре, мислех и да коментираме и темата за рамките. Важно ли е според тебе да има в семейството добра рамка, добри така действащи правила? Рамката, смисъл като неограничение обаче. Значи много е важно детето да разбере, че даш има наказание при определена постъпка, но да разбере, че осъждаме постъпката, не самото дете. Аз казах и пак ще повторя, че без епитети и сравнения не трябва да слагаме етикети на детето. Критикуваме поведението, но не и личността на детето. Точно така. Защото смятам така, че това с правилата е изключително важна тема по отношение на агресията, защото много често ние с идеята да понякога да следваме правилата, да вкарваме правила в семейство, понякога част от тези правила е самата агресия и самото насилие. Да. Тоест, като не слушаш, нали, ще има физическо наказание. Предполагам все още този модел не е изкоренен, много не, хора го използват. Не могат, за съжаление, да. Много е важно, друг момент, сега се сещам, че не е важно родителя да в забързаното ежедневие, нали, да гледа само да компенсира чрез материалното, да е облечено детето. Не трябва, трябва да бъде чуто, както вече казах. Много е важно детето да се чувства добре, облечено сред съучениците си, но по-важното е да има диалог качествен, да бъде чуто, без да живее в някакъв страх, без напрежение, да има добрия модел от своите родители и когато има проблем, да знае, че има към кой да се обърне. Това е много важно. Аз много се радвам, че за 7-8 учебна година съм успяла да изградя и да съхраня доверието на учениците в нашето училище. За мен е много хубаво да видя детето след разговор как се усмихва и така се чувствам окей. Значи съм помогнала. Малко или много. Това е важно. Важно е да се чувстваме функционални, действащи, успешни по отношение на един такъв сериозен проблем, като агресията, особено точно в този модел на обществото. Съгласна ли си, че училището е една ретроспекция на това, което става в нашето общество? Да. Потвърждавам го, така е. Напълно съм съгласна. За съжаление, така. Всички ние сме свидетели на, ти одеве спомена, ругатните по улиците, когато карайки някой благославя целият ти род и така нататък. За съжаление го има в нас възрастните и неминуемо и в децата. Но сега родителите, които слушат, някои от тях може би си казват, окей, проблема е в училището. Ако педагозите пък казват много от тях, нали... Проблема е в родите, в семейството. Проблема е в семейството. Да. Има ли, как да кажа, проблема е във всички нас, това е. Има ли ясен отговор на това? Проблема е във всички нас. Всеки един от нас, този проблем би трябвало да се замисли върху него и да си каже, ако аз съм по-добър, ако стана по-добър, ако опитам по друг градивен начин, дали пък няма да повлияе на още един и така. Това е верига. Значи идеята е да прекъснем някъде верига. Веригата, точно така. И когато аз започна да бъда добра, ти започнеш да бъдеш добър, следващия след нас и ние предаваме тази доброта, смятам, че и децата ни ще бъдат много по-добри. Много ми се иска в тая връзка да бъда един вълшебник, наистина.
За да мога с пръчица, ето така, докосвайки ги всички, да ги направя добри. Много е важно да си добър, да си честен, да си искрен, да можеш да общуваш по хубав начин с човека срещу тебе. Окей, хората, които им е трудно да бъдат такива? Трудно не е невъзможно, Иване, защото няма невъзможни неща. Когато човек иска, когато си постави за цел да бъде добър, може. Има хиляди начини, има техники за справяне с гнева, с агресията. Има много неща, има литература, която може да бъде полезна. Има ли на така от, прямо вие, вашето училище, правите ли нещо в посока на това да работите с учители, с самите родители, които имат трудности в взаимодействието с техните млади хора, да, взаимоотношения. Имате ли такива активности или все още там има дефицити, които... Искам да кажа само, че в началото на моята практика, когато започнах работа в училището, ми беше поставена задача от директора на училището, точно това училище за родители, на което аз трябваше да говоря за това как детето, да помогнем на детето да бъде добре възпитано. Аз и започнах, направих една презентация, започнах да се опитвам да обучавам родителите, не толкова да ги обучавам, колкото да дам някаква насока. И един от родителите, вдигайки ръка, ми каза: каква си ти, аз да не съм дошъл тук да ме учиш как да си възпитавам детето, което е много страшно. Аз се извиних и казах, че ако не е приятно, може да излезе, да не слуша, нали, след като не му е приятно на господина, но той просто се засрами и си остана до край и слуша търпеливо моята презентация. След 7 години мога да кажа, че миналата година опитахме отново да един клас проблемен имахме, поканихме родители да работиме само с родителите и чрез тях да въздействаме на учениците в класа. Ами от целият клас дойдоха само 3 родители и не се проведе това нещо. Значи, за съжаление, за да... родителите не са готови да бъдат обучавани. Да приключим днешното предаване и така, ако може да извадим една сентенция. Родители, бъдете активни, не загърбайте възможности, които имате, за да може да развиете своя родителски капацитет. За днес толкова, уважаеми зрители. Темата е изключително широка, но спираме до тук с правото да я продължим. Благодаря за отделеното внимание. Благодаря и за това, че прие нашата покана. Приятна вечер и всичко добро, уважаеми зрители.